Здравейте на всички и добре дошли в Half-Life 2 епизод 2. Значи просто нямам търпение да го започна това, както знам и вие също нямате търпение, защото в предишния епизод свърши така доста интересно, цитаделата нали експлодира и ние просто се качихме на влак и отидохме на някъде и сега ще играем тази игра, която е последната от вас, в смисъл последната Half-Life 2. Знам, че има Half-Life 2 епизод 3, но това е мод и просто не е същото, разбира, смисъл. Не е нали, официалното нещо, така че нека да започваме, но искам да си сложа един челлендж за себе си. Смисъл, мисля тази поредица да я играя на хард. Доста по-трудно. И имайте предвид, че ако стигна до такова място, на което просто е толкова трудно, може би ще сме на трудността на нормал. Но мисля да се пробвам на хард. Играх вече толкова много Half-Life, че някакси ми се дигна самочувствието и имам чувство, че ще съм много добър, много силен, вече мога да играя нормално, така че сега ще разбереме. И представете си някакво, започваме и от първия левел вече съм убили 20 пъти. Надявам се да не стане така. И Half-Life 2 епизод 2 започва сега. Така, мисля, че трябваше да включа субтитрите, между другото. Окей, супер, че мога да сложа пауза тук. Не знам защо това за субтитрите е в опцията за аудио. Нямам си никаква идея, но какво да се прави. Така, само да си го сложа на слушалки. Така, окей, нека да започваме. Добре, значи в момента съм... в момента съм във влака, в който приключихме, обаче Алекс я няма. Както знаете, возихме се на влак и влакът ни се е разбил. Сега трябва да излезнем от този влак. Мога ли да видя какво има в тези куфари? Май не, имам чувството, че сме някъде, където всеки момент може да паднем. Ние май сме в някакво дере. О, да, влака ни може да падне, между другото. А, не, всъщност... Да, може до някъде да падне. А, махай се, кашон. Окей. О, колко е красиво. Както ви казах, Half-Life 2 епизод 2 се развива някакво в природата просто. Повечето от геймплея ще е навън къс горите и просто е уникално красиво. В смисъл, супер много ми харесва епизод 2. Това ми е любимия епизод. Макар че съм го играл може би преди 3-4 години и не си спомням абсолютно нищо. Тази врата отваря ли се? Space Jump? Да, знам с кой се скача. Явно трябва скоро... Ей, ето и Алекс! Тук съм! Моля те, помогни ми! Ето ми го оръжието там. Радвам се, че си жив. Изчакай секунда, ще те изкарам от там. Окей, сигурно сега тя ще взема оръжието и... Ето го там! Ето го! Надявам се това да работи. Стой назад, окей. Ще се скрия и тук за това. А, тя го махна, окей. Това беше много яко. Имам чувство, че са подобрили до някъде графиката. Thank you! По-добър си с него, отколкото мен. Нека да си го оставим това както беше. Няма да стане. Да, малко. Комбайните не са забравили за нас. Чух Вортигон и пред няколко минути, може би са още наоколо. Имаме доста път, докато намерим баща ни, но ще е хубаво да имаме още малко екстра помощ. Ще говори за Вортигоните и сега ще трябва да ги намериме. Окей, търся консумативи, обаче тук няма нищо. Мале, вижте колко е красиво просто. Супер много ми харесва цялата атмосфера. Много по-хубаво е просто някакви бази, комбайни и глупости. Това ми ще трябва да го разбием така. Искам да го разбия това, защото не мога. Мога само е това, окей. Айде. Ей, гарги! Вау! Вижте го това. Това е цитаделата там, където избухна. И мисля, че в момента нещо, което е станало, от след този взрив се е отворил някакъв портал, но не съм много сигурен. Портал, който за жалост е в полза на комбайните. Мисля, че не трябва да падам от тук. Мисля, че ако падна тук няма да е много... О, не! Какво се случва? Портален... Портал на буря. Portal Storm. Так... О, не, моста. Окей... Това беше готинко. Мисля, че трябва да влезнем тук. Това нещо като мина. Да, това е мина.
Окей, Алекс, идвай, плиз, да влизаме в мината и да видим какво ни очаква тук. Махай се, тъпа дъска. О, още не съм се загубил фенерчето. Най-вероятно ще ни изненадат зомбите тук. Забелязахте ли лак току-що? Или така ми се стори? О, да, има кръв. А що има кръв, има и зомбита. Или по-скоро има антилони. Жалко, че не могат да бъдат наши приятели отново. Добре, тук мисля, че няма нищо. Отново ми се стори, че лагва играта. Много се надявам да не е така. Вау. Как трябва да го разбия това? Оу. Надявам се някой от тия зомбита да не стане, защото просто ще е малко... гадно, както няма оръжие, трябва да ги бие така с кашоните. О, ето ни оръжието за зомбитата. Нали знаете какво ги прави? Просто ги разрязва. Така че ще го взема за всеки случай. О, че виждам зомбите, които се бият с антилони. Това ще е интересно, имаме варели. О, чух нещо. Бам! И просто го разцепваме на две. О, не! Обаче това малкото... Алекс, за какво стреляш там? Какво гърми? Окей, приятели, заповядайте. Чакай това да го хвърля, докато не. О, не, о, не. Не, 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 гръмнах се сам. Това беше много тъпо. Защо? Окей, сега просто спидрънвам натам. Спидрънвам натам, за да не чакате. Елате ми тука, бе. Елате ми тука. Ела тука. Кво, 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 кво? Оу! Мале, това ни беше за малко. Тя ще ги бия с това. Оу, не, бързо зомби, комбайн зомби. Гранатка и сега ще го убие. Това беше перфектно, зомби убива зомби. Искам само да видя кой има тук долу. Освен... оу, не. То направо го приспах. Този пичага просто го приспах. Така, отиваме нагоре. HP, най-сет някакъв консуматив. Трябва да взема achievement. Първия консуматив в Half-Life 2 епизод 2, който взех. Нали, освен това оръжие. Така. О, тук е някаква база било. Дали е била на комбайните? Центъра за комуникация. Нека видим дали ще мога да се свържа с баща ми. Надявам се още да използват тази чистота. Оу, развали се. Ей, мисля, че трябва да включим нещо тук. Търсете щепсел. Щепсел, хора. Оглеждайте се. Мисля, че... ей, може би щепсел е там отгоре. Може би трябва да се кача и там. Оу, явно тя ще се качи там. Знаех си, че е там. Сигурно сега ще спусне кабел и аз ще трябва да го включа. Наистина това не го помня, изобщо нямам си не идея къде сме. А сега, ако е така, просто това ще е много голямо научване. О, боже, как го познах това? Това беше странно. Това наистина дори на мен не стана странно. Защото нито съм гледал геймплей. Ей! Това дали е Easter egg? Вижте го! И къде беше скрито там долу? Това според мен е някакъв вид Easter egg. Нека да го разбием. О, то не може да се щупи. White Forest, come in. White Forest, are you there? Alex. Мой. Оставай тука. Това ще ми е талисмана. Как да го наричаме? Причина дядо Коледа. Окей, ще му измисля някой име и ще го взема с нас. Ето го бащай. Окей, това се казва Петърчо. Всеки, който се казва Петър, може да остави коментар. Yes, кръсти го на мене. Добре, Петре, идваш с нас. Чакай само да видим какво казват, защото е важно. Комбайните се опитват да отворят нов портал. Супер портал. И ако толкова портал проработи, просто ще стане много тегаво. И няма да оцелеем дори няколко минути след този портал е отворен. Тя сега му каза, че взема данни от цитаделата. Това сигурно е кода за портала. Да, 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 не съм го. Изтеглих целия пакет. От тогава ни гонят. Well,
Знаете ли, според мен, за какво това е най-великата игра в First Person Shooter? Да, тя има кода за портала в това устройство. И той ни каза, че ако му занесем това нещо, той ще може да спре портала. И чаках да ви казвам, защо мисля, че това е най-великата... Чакайте само... Чакайте, станаха много какафония. Петре, идваш с нас! Идвайте колкото се може по-бързо. Добре, сега трябва да им занесеме това нещо. Overwatch Voice, какво? Какво? Майче, не разбраха къде са. Та комбайните затова ни гонят, хора, защото имаме този пакет, това USB с информация, с което може да ми спрем портала, който те се опитват да отворят. И Петър идва с нас. Исках да ви кажа, Петър, слушай ти, защо това ми е любимата игра и според мен е една от най-великите игри, First Person Shooter, защото няма кътсинове, хора. Просто е игра, просто играете, няма някакви забавения, кътсинове и такива глупости, просто е уникална. Хора, има игри, които излезат 2018 година с графика подобна на тази. А знаете ли кога е излезнала тази игра? 2004 година. 2004 година е създадена игра с такова качество. Сега епизод 2 мисля, че 2006, но като цяло графиката е съща с Half-Life 2, просто така че да. И ще използваме Петър, за да разбиеме тоя кашон. Петре! Много си слаб, братле! О, не! Окей. О, ще биеме това с Петър. О, да. Петре, много си силен, братле. Петре, ти си супер силен. Как може да го убиеш? И то от отровните комбайни. Няма да го оставяме. Спокойно ще го нося до където мога. Окей, сега мисля, че трябва да щупиме това, за да се пусне тази количка и да разбие тази врата. Добре. Бам, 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 бам. О, не. Петре, качи се там. Петър. Не. Защо се криеш тук? Искам да се повозиш малко. Добре. Еле-ле. Вижте какво пише там на български, мисля, че. Не, на руски е. Шахта победа. Ако беше на български, ще да си изкефа. Аре, Алекс, идвай. Атмосферата е уникална в играта. He's been hoping for the day when he could launch a satellite to tap into the old array they set up at Black Mesa. Какво е това? О, what? What was that? Видяхте ли го това? Почвам да се плащвам. Чу ли го? Да, чу го, даже го видях. И Петър го чу. Чу ли го? Да, добре. Пак ми се стори, че лагва. Нека да падаме тук. Петър им чу, че скоро ще трябва да те изостава. Скоро май ще трябва да те изостава. Окей, знаете ли какво? Нека да го оставим да си почива някъде над скришом. Ето тук според мен ще е добре за него. Не, само да не падне. Ще го сложиме. Не, защо не мога да го сложа? Окей. Тук мисля, че е добро скривалище за него. Някой ден ще се върнат, взема като победим силите на комбайните. Но сега имаме по-важни неща. Именно това. Hey, can you figure out a way to get this gate open? Може да намериш начин да отвориш тази порта. Ами най-вероятно ще мога. Просто ще мина от тук, но явно. Гордън може да спаси целия свят в комбайнито, но не може да се провре през тази врата. Портичка, стена, дупка. Добре. Окей, хора, току-що мисля, че се гличнахме. Защо трябва да стане глич в момента? Това не е честно. Ще пусна последния сейф. Може би това е последния сейф. О, много гадно. Сега ако съм някъде отдалече. О, тук ли сме? Добре, това ще го изрежа. Не искам да всявам паника, обаче хвърлих Петър някъде тук и той изчезна. Сега между другото ще пусна клипа от тук, само за да ви покажа това нещо, ако случайно не сте го видяли. Ето го. Вау, това е някакво много гадно. Добре, сега просто ще дойда. Мисля, че трябва тук да дойда, само че ето от тази страна, защото там просто става бък. И може би ако опитам да скоча от тук и така. Не съм сигурен дали ще стане. Ще пробвам още веднъж. Не, мисля, че не е от там пътя. Окей, ще го гледам много добре. Сигурен съм, че трябва да е някъде тук. А, ето го пътя. Ето от тук е било. Трябва да влеземе тук. Оу, това май ако ни удари тока ще няма да е много хубаво. Окей, отворихме портата, обаче пък как... Оу, what? Ето го! Здрасти! Не бъди толкова страшен с тия очи. О, what? Това беше малко гадно. Ей, ще трябва да минем през някаква тайна шахта.
Хора, мислиш ли, че епизод 1 започва мега интересното? Даже бях кръстил, това започва мега интересно. Но, уоу, не, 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 идви тук, идви тук. Как я наръга? Дали умря? Това беше много гадно. Ако Алекс умре, просто ще плача, честно. Не, това не е храна! Не мога да мърдам между другото. What? Yes! Yes, вортигоните отново ни спасяват. Yes, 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 yes. Ето ме, виж ме! О, да, хелва я. Дано да я се живи. Не мога да мърдам обаче. Май съм затиснат. Алекс Ванс, what time has come? Какво сте причинили? The Freeman. О, Фриман. I am pleased to see at least you are unharmed. Радвам се да те видя, че ти не си наранен. Положението ѝ е гроб. О, не. О, не. О! Благодаря. Healing her will require more than I alone can conjure. Let me summon my kin. Нека да призова моето... Неговите приятели. Вау! Това беше един силен... Глас. Вик. Ха-ха-ха! Смешно как. Окей, те пращат сигнал, трябва да дойдат, значи. Ти са много готини, ти са може би най-яката раса. Трябва да отидем в нашата база, тя е под земята. Аз ще съживя, само че Фриман трябва да ни помогне. Демеркас трябва да помогна да я защитим. Добре, това там изглеждаше толкова безобидно, между другото. В смисъл, когато го видяхме, ей, там на прозореца и някакво... И после, като я наръга, просто някакво... Просто изглеждаше някакво сладко дори. Окей, явно аз трябва да го вода. Така, сега ще трябва да го пазя. Някоя зомби, ако дойде, просто ще го пребия с тази количка. О, не. Елате ми, елате ми, бе! Елате ми! Елате ми! О, не. О, не, тия са много... Добре! Миналия път Опичага ми даде нещо, с което се научи да ги контролирам, тях и ги направих приятели. Няма ли да ми дадеш отново такова нещо? Той не е същия Пичага, де. Просто от същата раса. Но бих искал да са ми приятели отново. Окей, някакъв асансьор. Кози крак! Не мога ли да си го издърпам? Как да го махна това от тука? Дърпай, дърпай! О, yes! Обаче пропаднахме. О, не. Най-сет не имам този крак. Той каза, че ще заведе до неговото убежище по някакъв друг път. Значи аз сега трябва да намеря път сам към неговото убежище. Или просто той ще ни чака някъде наблизо. Добре. Може би просто да ни изчака, може би като се кача тук отгоре. Само, че... Тези не мога да ги щупя. Може би трябва да навъртя и това нещо. Окей, това трябва да го задържа. За да този механизъм проработи. Айде да е. Не, окей. Така ще трябва да го държа. Окей, не сме тука. Ей, имаше тайна! Видяхте ли го? Имаше някакво секретно. Искам да дойда тука! Не! О, не, той е можел просто да ги издърпам. Добре, значи мисля, че трябва да... О, то нагоре няма път. Значи трябва просто там да тирам. Ясно, ясно, ясно. О, добре, да е, добре, добре. Няма да гледам на никъде, ще се го задържа. Искам само да е тези да си ги взема. Да, взех си го. Супер. Малко хелт. О, yes, пистолетче, макар и слабо. И хора, имайте предвид, че в момента игра на трудната трудност, ако не сте видели в началото, така че ми е малко по-тегаво. Особено с този пистолет. Това избяга, май.
Окей. Тук няма нищо. Какво се случва? Надолу ли сме? Надолу сме. О, войник. Войник от нашите. От съпротивата. Май трябваш чупа някакси това нещо и да... О, не! Сори, че така те бутнах там, приятел. Надявам се да не възразяваш. О, не. Какво? What? О, тука бе! Букук! Ето ги от тези, от които всички нас ни побиват тръпки. Вижте колко са гнусни. Какви са космати, гадни хора. Спокойно, няма да ви ги показвам отново. О, не. Имам чувство, че в тази пещера живее нещо гнусно. Това дали ми взима? Ей, взехме нещо от него. Окей, това мисля, че те са безобидни, но... О, те ни хелват! Те ни хелват по 4 HP. Вау! Аз само като ги настъпи умират. Окей, якото е, че ни хелват и всичките ни хелват по различно HP, всички са по 4. Мисля, че на тук мога да дойдем. Добре, може би има нещо тайно, обаче не мога да си кача там. Вау! Е, това беше вече нещо по-голямо. Дори ще дойде от там. Това майче вече мога да ни нападне. Вау! Това е много красиво. Дайте ми вашата жизнена сила! Още! Жал ми малко да ги смачкам така. А тези пашкули, ако ги бия, дали ще излезе нещо от тях? Не, не мисля. Само знам, че фото има вътре вече е мъртво. Съжалявам. Съжалявам. Ето тия неща ни хелват. Обаче имаме на макс хелт вече. Оу! Вау, как си стра... Оу, не! Тия са още по-гадни гнусоти, дори от вортигондите. Те дори не са гадни, обаче тия са гнусни. Оу, не! Това ме плюе с някаква отрова. Надявам се да умре бързо. Не! Ва, просто го разбихме, вижте му главата. Кефме както стават дупки от крушуми по нея. Да, и си изхъбихме... Изхъбихме си патроните само за глупости. Окей, взехме ачивмент, че сме убили такова нещо. Добре, това беше много тъпо в момента, не знам защо го направих. Някото, че сме си от тук, няма какво да се бавиме. То просто ще го разбия и с това толкова. Не, така ще го разбием. Къде си? Къде? Окей, някъде се скри... What? Окей, това само го стънва. Това само го забавя. Окей, този път гръмнахме варелите без излишни простоти. Макар че майче... О, не, още едно. О, ес, помпичка. Това ще го разбия. Май ще използвам варела. Тук има още пистолет, гранатки. Окей, вече имаме помпичка, това е много хубаво. Тук има някаква шахта, в която искам да влезна. Тоест не шахта, да? Но преди това искам да видя какво има и там. И да убият тези поне. Знам, че можеш да използвам варелите, обаче просто си казах. Fuck it. Ай, като гледам, достатъчно сме се заредили. Това сякаш е червено, сякаш може да се разбие. Обаче не. Просто така изглежда. Шахта победа. Окей, тази мина се казва шахта победа. Окей, явно пътя не е на тука. Сори, приятел. То просто го заклахна по 25 начина. Добре. Тия пичове, за какво е трябвало револвер? Явно е било на този войник. Той е следно тук умрял и те са го изяли. И пистолетът му останал. Ще ми ядеш хората. Оу! Това камък ще ми щупи главата просто. Хора, не знам за вас обаче. Интересно ли ви до сега? Смисъл в сравнение. Искам хората, които са гледали до сега всичките им поредици на Half-Life да ми кажат коя започва най-интересно. Half-Life 2, Half-Life 2 епизод 1 или тази епизод 2. Според мен, честно казано, тази започва най-интересно. Какво? Така се обърнах. Това беше бък със сигурност.
О, вижте как ме плюе това отгоре. За просто с револвера. Бам! Бам! О, да. То го разбих направо. Окей, пътя не е на тука. Имам само 3 патрона. Нямам просто нерви, ще го използваме пищака, защото... Бяхте! Бам! Не. Но се гадни тия. Добре, кога останах на 7 хелт? Отивам да им обера HP-то на тия. 47 хелт, 70. 75, добре, че тия ни хелва, това е много хубаво. Има такова отзад, чувам го, обаче опитвам да го игнорна за секунда, докато намеря малко по-хубаво място за самоотбрана. Дай ми това, което имаш. Ей, спусне го. Оу. Окей, това наистина няма да ще го игнорна, просто отида тук надолу. О, патрони. Какво се случи току-що? Скочих. Добре, не може повече на тук да се ходи. Не искам да свърша като тия, между другото. О, тук има някаква пещера. Оу! О, забравих, тия нищо не мога ми направят, те се отдавят. Като падна до водата се давят. Това е хубавото. Още патрони за помпа. Мале, мале, колко зомбите има тука, добре. Ще ми кажеш, че ще го изядеш това. Ще ми кажеш, че ще изядеш тая... О, не. Тая... лодка. Да, знам, че няма можеш, приятел. Изяж го е това, примерно, изяж го е това. А по-добре да го убия, да не се мъчи толкова. Добре, чувам зад мене някакви звуци, ама това се е от тия гарости отгоре. Ау! Ау! Ела бе! Кой ще плюеш, бе? О, за малко да се хвана на това. Не. Отново за малко да се хвана на това. Добре, беше умишлено обаче. Просто ме кеф как някакво ме дигат нагоре. О, много са тука. Много са. Те поне се дават сами. Аро да ви се. Умираш. Окей. Умен си. Обаче ти! Ти можеш да плуваш май, нали? Да, ти мога да плуваш. Ти не можеш обаче, сори. Къде си скри? Тук не мога да минавам, ако се чурите. Мисъл, бяхме там преди малко, но просто не може да се минава от тук. Някой може да бих казал, ще не минеш от там, моя гара. Ами, защото не мога да се минава, хора. Но макар да ги убивам тия. Нека минем от тук. О, колко сте, бе? Искате ли да го проме с козия крак? Не, това не е добра идея, това не е добра идея, това не е добра идея. Това не е изобщо добра идея. Ще им пръсна мозъка с револвера. Добре, ще им трябва 3 патрона. Често казано, би трябвало да бъдат така, че им трябва по един. С револвера поне. Той буквално ги пръска. Имате ли си на представа на револвера патрона колко му е голям? Може би е такъв. Поне така си мисля. What? Тук ми заприлича нещо като каменелост обаче. Окей, най-сетне сейв гейм. Тъй като се зачурих се защо им трябват по един патрон, тъй като на повечето неща им трябват по... Защо им трябват 3 патрона, тъй като на повечето неща им трябват по един. Защото пуснах на хард хора. И там пише, че на оръжията са по-слаби, а враговете по-силни. Така че... Оу! Йес! А, то тръгна да ме бие и то каза, идиот, това е Гордън Фриман. Той каза, че идва. Ей, защо ще ме гърмиш? Виж, ще дадете давно уния да ги ядеш. А добре, защо между другото ти са ставали тази дупка, тук може да им влизат такива. Аз бих я затворил. Имаме търет. Случайно ако нещо влезе от там, просто това ще го разбие. Да се заредим. Може ли още? Да. Май вече не може. Май имаме на макс. Толкова ли патрона може само на... Окей, 36 патрона. Ще огледаме и след това ще идем при тях. Тук няма нищо, тук са го зазидали. Или по-скоро са копали. Вау. Такива мини обаче с логото на Half-Life. На Lambda. На мек тяхното. Пълисен е натам обаче, искам само да огледам.
Всъщност не знам на къде ни е. О, ето го нещо, което всички чакахме да разберем дали Алекс ще оживее. Фримен. О, Фримен. It is well. Добре. Добре, кое? Alex Vance clings to the margins. My kin are still some distance away. For now, хората ми идват. Must not be disturbed. Сега обаче не ни занимавай. Остави ни на мира. Окей. Окей, оставам те. Down here, Freeman. Maybe you can give us a hand. Let me show you how the antlion sensors work. След като си долу, може да ни помогне, сега ще покажа как работят сензорите за антилоните. Добре, само да си обереме, ще ви обера тук нещата. Каквото има, има. Искаш една помпа, приятел. Ето тук ще остава. Алек, ако се събуди, кажи, че от мене. Добре, що Алекс? Минава помпата през нея. Окей, ще тази помпичката е тук. Аре, приятел, останалата да бачкаш. Hey, Freeman, come on over here. Hey, Freeman, ела тук. This sensor will light up if an antlion's coming down this tunnel. More lights mean more antlions. Това ще светне, когато антилоните идват, колкото повече светят светлините, толкова повече антилони ще дойдат. Hey, Doc. И тия ще почне да ги стрелят. О, извинявай! Това не трябваше да го правя. Чакай да си я оправим. The board says as long as we don't step on their grubs, they shouldn't hear us this far from the nest. Yeah, well, that's a theory I'd rather not test. We're down to our last two turrets, and even these are held together by baling wire and duct tape at this point. Nice to have them in a pinch, but I wouldn't exactly trust them with my life. То каза, че не останали само тия два турета и са супер щупени и са ги залепили буквално с тиксви и жици. И не знам колко ще държат. О, не, те идват! Окей, окей, значи в момента имаме атака от антилони. Така че нека да... Ще игра с помпата, тъй като имаме безкрайно помпа тука. Това ще е забавно. Ще мога да си ги пръска колкото искам. Бе да се притеснявам, че не свършат куршумите. Обаче използвам левия бутон, защото просто много бързо свършва, смисъл. Много бързо идва време за презареждане. С десния бутон, тъй като използва два куршума. Това беше с десния бутон, ако се чуете. Окей, мисля, че това мога да ни помогне в момента. Сега обаче може би ще дойдат от тук. Да, о, те ще идват там, където свети. Окей, сега чакаме да видим къде ще светне. Аз ще ги преместа, най-вероятно ще дойдат от тук. Ще го сложа това тук, за да буквално стреля и натам и натам. О, идват от там! Това дори не го знаех, че съществува. Окей. Айде да ги видиме. Айде да ги видиме сега как ще минат. Окей, аз дори няма случай да си мърдам пръст, толкова по-но те ще свършат работа по търците. Обаче по-натам според мен ще бъдат няколко места. Беше малко тегаво. Трябва да го пазиме да го прави Алекс долу. Окей, ще ги остава така там, пък аз това време ще гледам случайно, ако някой от тези светне. Те казаха, че до сега не са идвали. Окей, о, там свети двойно, значи до двойно повече, окей. Представете си да светне от трите места по тройно. Окей, не, трябва да съм бърз, не, защо заклещих тука? Слагай тази търетка. Айде, отивам да взема другата, идвам хора, спокойно, няма да ви изостава. Йес, скачаме от тука. О, не. Ето така, много яко. Ето така, ето това ще е моята позиция. Аре бе. Това е много забавно между другото. Това какво май последния. Някаква им поема тук. Това прилича на Бейп. Нали, аз мисля фирмата Бейп, ако знаете. С акулката отстрани на ОНС. Които са супер скъпи без причина. О, че това път видят от двете страни. Това ще бъде тук. Това ще бъде тук да им помага на тия. А пък аз ще се занимаваме от тази страна. Това ще им го сложа ей тук отстрани. Яж го това! Ти дали се оправят само двамата? И
чуш, няма смисъл в момента дори аз да правя нищо. Вижте, просто няма да правя нищо. Искам да видя колко ще оцелеем. Без да си мърдам пръст. Окей. Двойна атака оцеляхме с по една за, нали, първа степен атака. Шекли, какво? Шекли, какво? Забрави. А ти си някакви много неадекватни. О, той пътират от 3 места. Окей, значи... Ей, това място ще го остава напълно на това. Напълно на търътите. Аз ще гледам това място. А пък те ще гледат това място. И аз, нали, ако случайно нещо стане, просто ще... Това ще игра с... е с това. О, не. Малко ме хванаха неподготвен, докато си взем оръжие. Забравете го това. Майче помпата обаче е по-добра. Окей, на трудната трудност наистина си е трудно, между другото. Добре, защо не умираш? Тръгнахте с двойни патрони. Бинго, yes, това беше добре. Убих 10. Пате, ако аз трябва да ви кажа колко съм убил, о не. Окей, от тук ще е двойно, окей. Дано само да имам време да сложа и другия търът. Не, не падай! О, мате, тия са тук, окей, ще им остава това, защото им трябва. Това ще го остава е тук, аз ще гледам малкия вход. Аз ще гледам, ей, този вход тук. Окей. Нямам по-толко да коментирам в момента. Добре, как ще ми се свърши? Окей, почват... Май почват да навлизат. Май ни бутнаха един търът. Съжалявам за малкото прекъсване. Май ни бутнаха един търът. Не съм много сигурен. Трябва да го гледам, защото не го виждам нещо. А, не, един търът ни го оставих верно там. Добре. Виж, това е последния. Какво викаш, бе? Кое вика така? Не може да има повече. Надявам се да няма повече. Какво те кара да мислиш така? Окей, сега светът от всякъде. Ами... Добре, отново така по същия начин. О, не, сега идват от всякъде. Окей, ами то път... Ще е добра идея това да го взема. Е тук, за да насякъде има по нещо, макар и по-слабо. Значи тук има търът, там са двамата и там има търът, аз съм е тук. О, не. Не! Уау! Мих, че умря. О, не, о, не, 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 тук ги нападат. Нещо не мога да го цела. Вау, това не го видях наистина. Не! Не! Добре, кой вика ноу-ноу? Къде е другия приятел? Къде? Къде е този бен... Шак ли? Как се казваше? Шек? What? О, не, тука са две светлини, тука са две... Къде е другия търет? Знаете ли, че аз съм много глупав, аз съм можел да използвам тези мини. Обаче как? Не знам дали така... О, да, окей. Я да видим. Не, всъщност нямам време да гледам, честно казано. Сам се ги... Аре, експлодирай! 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 Не! Обаче ми трябва помпичка, нямам патрони, трябва бързо взимай! Не, о, трябва да ги зареда, Мале, то направо го изядоха. Надявам се да не може да фелнем мисията. О, не, търътът ни се развали. Топичак, няма ли да помогне? Не трябва да им даваме да стигнат до Алекс. Не, не! Окей, моля те, кажи ми, че това беше. Не. На 10 HP. Окей, тук има HP.
Моля те, моля те, искам да знам, че това беше. Просто е много тегаво вече, хора. Нямаме нито търети. Има някакви мини, обаче те, докато се активират. Окей, тук са три светлини този път. Добре, този път ще опитам да ги... Ще опитам да ги сложа всичките. Просто няма как, няма как иначе умирам, хора. Ако не ги сложа тези мини, просто съм много GG. О, те сами се оправят, майче. О, не, не се. Да, оправят се сами. Окей, тук няма този път. Обаче тук са три светлини. О, един вортикон дойде. Още един. Ей! Успяхте точно на време. Е, знаете ли, че това може да не са били антимония, да са били нашите хора вортигондите? Бичове, съжалявам, че ви сложих тия мини, не са за вас. Убихме много антилони. Но още много идват. А ние трябва да се занимаваме с Алекс в момента, няма време. Няма време повече, още повече идват. Трябва да ги успокоим. Окей, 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 аре бе, колко повече ще идват? Какво става? Какво ще правиш тука? О, точно ни помага. О, не! Три от всякъде обаче имаме помощта на вортигоните, така че хора, не се притеснявайте, съвсем готов съм за това, макар и на най-трудно трудно съм сигурен, че ще успея. Няма да фейлвам, само трябва да ми е зарадена помпичката. Трябва да си вземем патрони. Окей. Окей, хора, пригответе се. Мале, мале, тия направо хвърчат толкова. Тия направо хвърчат. Леле, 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 леле. Какво ще правим, бе? Те направо излизат от тука. Добре, че са вортигоните. Дай му! Мале, даже музиката е някаква много готина. Приятел, споко, помагам ти. Мале, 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 мале. Какво се случва? Какво се случва? Какво се случва? Дори не съм си представил такава битка в Half-Life. И в момента между това аз почти нищо не правя. Те буквално ме спасяват задник. Аз не мога да ги отцела. Толкова съм развълнуван. Ей! Дори един не мога да убия. Оу! Не! Окей. Патрони, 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 патрони! Аре бе, аре някой да дойде бе, аре бе, аре бе! Окей, май това, а не, идват тук, идват тук, и майче това е последната атака, не съм много сигурен. Да му помогнем само на този приятел, а не. О, не. Така. Това ли беше? Музиката свърши, значи майче беше това. Окей, са, те казаха, че май сме ги изслушили повече, няма да идват известно време. И сега ще трябва да помогнат на Алекс. Само ще взема това хелче. Ако падна тук, какво? Ще стане. Добре, защо трябваше да го направя това? И сега какво ще ми кажа, че трябва отново да направя битката? О боже. А, не. Само това е било. Супер. Окей, хора, съжалявам повече, няма да скачам в някакви дупки, на които не ми се вижда дъното. This will necessitate deep submersion in the vortex indeed. We require the larval extract. Раната е много дълбока и много трудно може да оцелее. За да й помогнем, ни трябва екстракт от ларви. I will make the journey to seek the extract. Аз ще отида да взема екстракта. In the sacred nectarium. But I cannot на тия гадинките малките. We must remain. Но не знам дали ще успея да се върна. Трябва някой да ни помогне. Моля те, Фриман. Разбира се, брат, за тебе винаги. Няма за тебе винаги. Отиваме. Отиваме за Алекс винаги. Ами в момента трябва да отидем с него, да намерим, да влезем в гнездото на тези гадинки малките, да вземем нещо много важно, да се върнем и с това нещо те ще помогнат и ще съживат. Стримам, побързай. Няма време, Алекс може да умре. Окей. Ами хора, ще приключвам този епизод тук, просто супер интересно. Сега трябва да идем в гнездото на тия, за да вземем този екстракт и ако ви е харесал, просто щупете лайк бутона, както щупих тези антилони. И надявам се, разбира се, да, каза го вече. Наистина се надявам да ви е харесало. На мен ми е доста интересно. Няма търпение да продължа натам, така че да, може да ставите един лайк и коментар. Ще се видим в следващия път. А до тогава, хора. Peace. Чао, чао. Обичам ви.